Здравейте, играчи! Играеме срещу Нюкасъл. Сега трябва да ги спукаме от бой и да станеме първи. Олд Трафорд е препълнен до крайен предел. Ще играеме срещу черните котки. Отбора на Нюкасъл ще гостува на нашия стадион. И излизаме с доста експериментален състав. Различна тактика, различни играчи. Но и те имат нужда от мачове. А защо да не го направят на нашия театър на мечтите, пред нашата публика, когато ще са по-уверени, без загуба сме, дано този състав да не ни изиграе лоша шега и да не загубиме. Сега ще видим дали играта отново ми го е ротирала, но изпълнителите са тези, дали тактическата постройка е тази, която аз дадох. Ще видим. Ето го нашия състав. Серхи Ромеро е на вратата. Перейра, Варан, Баи, Ашли Янг. Андре Ерера и Неманя Матич в центъра на терена, Валенсия, Салах, Санчес и на върха на атаката Рашфорд. Ето го състава на Нюкасъл. Добравка Манкил, Кларк Фернандес, Дъмет, Ацули, Вера, Шелви, Кенери, Перес и на върха на атаката Мартинес. Няма някакви имена, които толкова ясно и ярко да познавам. И дано да не ми направят впечатление и по време на матча, начало на срещата между Манчестър Юнайтед и Нюкасъл. На пейката има много сериозни имена, така че тежката артилерия е там, ако тук нещо не се получава така както трябва. Но ето го нашия египетски бог. Важното, че той е тук. А това е Андре Ерера. Алексис. Фит на Алексис, засада е имало. Атака на Нюкасъл по десния фланг. Тук ще има центриране. Защо не го спираме това центриране? Рафел Варан там заспа. И 1-0 за Нюкасъл. Рафа Бенитес е доволен. Не толкова много пъти е печелил тук. За него успехът е много сладък. Знаете, като бивш менеджер на Ливърпул. Изключително доволен е. Рафел Варан отскочи, но не бе достатъчно добре взел позиция. Рашфорд печели пространство. Салах е това. Удар на Салах. Ето го гол. 1-1. Веднага го връщаме в 9-та минута. Нашия египетски бог бележи. Пак онова радване, което вече стана досадно. Това беше радването на Кристиано Роналдо като позиция на джойстика от FIFA 2018. Ето го гол. Страхотен гол на Мохамед Салах. Без да се замисли. Изключително хладнокръвно изпълнение. Радващото е, че в тази кариера бързо връщаме голове, когато ни отбележат, а нашите победни идват винаги в края на срещата. Както обичам да се изразявам аз, фърги тайм голове. Атака на Нюкасъл, Оливейра, Манкил. Отново центриране и 2-1 за Нюкасъл. Защо заспиваме при тези центрирания? Еднотипни голове. Тоест от едно и също място, но този гол си заслужава да се види още веднъж. Каква странична ножица там. Ерик Баи този път. Той заспа. Никакъв шанс за Серхи Ромеро. Няма как да виним него при двата гола. Тук вината е на Ерик Баи. 2-1 за Нюкасъл. Защо играваме така в защита, не мога да разбера. Мохамед Салах! За малко да стане 2-2. Ъгов удар. Айде там Рафел Варан да се реваншира, греда. Греда ли беше, спасяване ли беше, не знам. Изключително много положение. 16-та минута, вече имаме 3 гола в срещата. Алексис! 2-2! Страхотен гол с рикошет! Браво на Алексис! Отново онова радване! Трябва вече нещо друго да се измисли. 2-2 все пак! Кенеди сега може да центрира по левия фланг. Много сме слаби на центрирания. Дано и този път да не допуснем някаква грешка. Ерик Баи най-накрая да се намеси. Той е подобаващо. Това е контратака. Ако там бъде намерен Алексис, ще бъде страхотно.
но няма го как, който да отбележи с глава. Дали Маркъс Рашфорд може? Не. Тези центрирания ще ни донесат още беди. За малко беше тук да стане 3 на 2 по същия начин, по който стана и миналите пъти. Край на първото полувреме в защита не ми харесва, но в нападение сме добри. Да видим статистиката за първата част. По-добрият отбор сме, несъмнено. Но трябва да направим някакви промени. Няма никаква сигурност в защитата при центрирания. Ще пуснем Маруан Фелайни на мястото на Андре Ерера. Други промени да правим ли? По-добре да пуснем и Лукако на мястото на Рашфорд, или по-скоро Лукако ще играе зад Салах, за да може да сваля топки за него. Ашли Янг до сега се справя добре, а Антонио Валенсия също не е лош по крилото. Това е начало на второто полувреме. Ето го Ромело Лукако. Веднага се вижда как играта се променя с неговата физическа мощ. Лукако. Салах. Салах е добре да стреля. Какъв гол на Мохамед Салах. От изключително малък ъгъл беше този гол. Не мога да повярвам това, което видях. Вижте още веднъж от какъв ъгъл Мохамед Салах намери вратата. Изключителен завършек на Мохамед Салах. Това е клиничен завършек. 3 на 2 за Манчестър Юнайтед. Но матчът е изключително труден. Ромело Лукако. Фелайни. Те двамата промениха малко статуквото на терена. Маруан Фелайни! Сякаш от нищото излезе от тази позиция. Абсолютна 100% ситуация. Вижте още веднъж. Обърнете внимание. Ъгъл удар. Оу, какво положение! 4 на 2! От нищото дойде този гол! Страхотен, страхотен гол! Ето го този удар и не знам как там Перера, мисля, че беше този, който засече. Вижте още веднъж! Абсолютен, невероятен, невероятен развой на тази среща. 4 на 2 за нашите Перера бележи. Мохамед Салах, Алексис е това. Пас към Лукако. Той подава. Подаване е това. 5 на 2. 5 на 2 подаване към Антонио Валенсия. Какво правим днес? Просто ние вкарваме от всякъде. А влизането на Лукако и на Фелайни даде. Много сигурност на терена. Много физическа сила. И ето как. Виждате как. Резултатът вече е 5 на 2. Антонио Валенсия има нужда и той от такива отигравания. Какво беше това отиграване там на играча на Нюкасъл? Щеше да си счупи крака буквално. Ромело Лукако! Колко е бърз той! Колко е бърз! Но загуби тук. Загуби инерцията си. Каква борба на Салах! Не мога да повярвам. Колко е борбено това момче. Пол Погба. Защо ни спряха точно като можехме да нанесем шести куршум в сърцето на черните котки. Победихме ги с 5 на 2. Изключително добра победа. Предполагам играч на матча е Мохамед Салах. Радва се той. Все още сме непобедени, но имахме много трудни моменти в срещата. Надиграхме ги. Ромело, како играч на матча? Изключително изненадващо. Пуснахме го като резерва. И видяхте по какъв начин игра той. Мохамед Салах е с 9,2, Алексис Санчес с 9,2, Валенсия, въпреки че игра по крилото, 8,7. Общо взето играчите, които очаквах, се представиха на едно добро ниво. А в следващия епизод, приятели, ще наблюдавате матч от кариерата с националния отбор на България, където сме втори, играем срещу Гърция. След това следват по-интересните матчове срещу Англия и Португалия. Това е от мен, от кариерата ни с Манчестър Юнайтед. Абонирайте се и до нови срещи!